Отиде си вокалистът на Линкън Парк, който явно се самоубил. Никога не съм бил фен на тази група, даже не знам каква музика свирят. Но това, мисълта, която ми идва на ум, когато чета това заглавие, е, че човек, който е постигнал това, за което милиони и милиарди може би мечтаят, явно е имал някаква дълбока липса в живота си, някаква празнота. За пореден път се убеждавам, както и след смъртта на много други знаменитости, които са постигнали така мечтаните от всички слава и богатство и успех и популярност. И в един момент се оказва, че това не е достатъчно. И на никое човешко същество това не му е достатъчно. Ние не сме родени за тези неща. Това е измислица на нашите въображения. Това е, да използвам религиозен термин, лукава съблазън за нас. Това не са неща, които ни правят щастливи. Да, ако ги има, предизвикват приятни усещания и поне за малко. Това не са нещата, които удовлетворяват човешката природа. Човешката природа се удовлетворява от едно единствено нещо – от човешка близост. И когато няма човешка близост или когато съзнанието, психиката, личността на човека, душата на човека е наранена по такъв начин, че не му позволява да има близост с други хора, тогава е най-страшната агония за едно човешко същество. Така че мир на праха на този човек. Не знам защо се е самоубил. Не познавам неговата ситуация. В статията пише, че е бил женен и имал 6 деца. И че в личния си живот е бил любящ баща, въпреки успеха на групата си. Не знам защо се е самоубил, но искам просто да кажа на всички. Не завиждайте на хората, които си мислите, че са успели и че имат всичко. Завиждайте на тези, които имат душевен мир. Завиждайте на тези, които се задоволяват с това, което животът им е отредил. Всеки си има място по слънцето и всеки си има своя собствена съдба. И една съдба не е непременно по-лоша от друга съдба, само защото не е доставена с пари и с успех и с лъскави неща. Единственото, което е истински важно за човек, е вътрешното удовлетворение от човешкия контакт. Затова стремете се в живота си, търсете човешкия контакт, обичайте, бъдете честни към другите и не позволявайте на второстепенни и съблазнителни неща да ви отделят от тази единствена истинска същност, от тази единствена истинска цел на човешкото съществуване, която ни носи удовлетворение.